Изтича крайния срок за регистрация на политическите формации на предстоящите избори на 2 октомври. Знаете, повечето от политическите играчи вече внесоха документите си в Централната избирателна комисия в предпоследния ден, вчера. Дадоха и своите заявки за предстоящата предизборна надпревара. Какво да очакваме на политическата сцена? Задават ли се нови или пък се възраждат стари коалиции? Затова сега ще разговаряме с политолозите професор Татяна Буруджиева и Слави Василев. Здравейте! Здравейте! До момента 26 партии и коалиции са се регистрирали за предстоящите избори. Какви заявки дадоха те? Основното е, че ще участват в изборите, т.е. Защото имаше и такива, макар че само за една мисля, че хората ще се сетят по-публично, които заявиха, че няма да участват. Ще има и много от регистрираните партии, които няма да участват. Втората заявка е какво конкретно смятат, че ще представлява кампанията и какъв е залога на тези избори. И тук вече видяхме обичайното, съвсем не неочаквано, но според мен е ненужно крайно противопоставяне, търсене непременно на враг. Изборите сега са много кратки. Имаме много кратък период от време. Хората, всички знаем и казваме, както и партиите го отчетаха, че хората искат техните проблеми да са в фокуса на вниманието на партиите, а продължават да бъдат емоциите и страстите на самите партии в центъра на тяхното внимание. Емоциите и страстите ли са в центъра, господин Василев? Емоциите и страстите винаги са в центъра на политиката. Такова е самото естество. Но ако трябва по-генерално да обобщя какво очакваме на тези избори, то е със сигурност ходът на събитията е белязан от падането и провала на кабинета Петков. И това и следствията на политиката на кабинета Петков ще бележат основните штрихи на предстоящата кампания. Разбира се, отношението на служебното правителство и отношението на партиите към примерно енергийното наследство на кабинета Петков ще бъде един от основните маркери на едно възможно деление между политическите формации, които разбира се се борят за всяка една от тях да обещае розово бъдеще на всичките избиратели. И тук може много интересни неща да наблюдаваме, защото навлизаме в предизборна кампания. Изведнъж политическите лидери, политическите формации започват да осъзнават в колко несигурни времена живеем и колко хората искат сигурност и спокойствие. А това в повечето случаи означава конкретни стъпки, които върват в обратната посока на това, което правителството на Кирил Петков направи. Дори ми направи впечатление как Асен Василев, той е генератора на отношението на българското правителство Петков към още към Газпром и Русия. И Русия. Та дори той каза, нали, ако Газпром предложи ефтин газ, защо не? Тоест, навлизаме в този период, в който обикновено най-много се лъже, най-много обещания се дават. Имаше една хубава сентенция, ако не се лъже, на Бисмарк, че най-много се лъже преди лов, по време на избори и след война. И сега сме по време на избори, така че... Продължаваме промяната. Вчера дадоха заявка и тяхна цел 121 депутати казват и първо място. Постижимо ли е това според вас, госпожо Баручева? Не. Защо? Вижте, първо тръгваме от резултата, който имаха, когато се създадоха и когато беше най-силна така привързаността и интереса към тях. И любопитството на хората, и желанието да подкрепят, да видят в тях изражение на своите мечти. Те тогава не постигнаха 121 народни представители. Какво да говорим след 7 месеца управление, което при всички положения показа ясни тенденции на оттегляне на доверие към тях. Ако те разчитат на такива странични на собствената си партия и собствената си кампания фактори като невъзможността на някой, непрекъснато повтаряне, коя партия ще влезе, коя няма да влезе и привличане на тези избиратели, които не искат да им се загуби гласа, които са гласували за тази партия. Ако смятат, че
крайната кампания, черно-бяла кампания, може да им донесе успех. Само бих припомнила какво им се случи с крайната черно-бяла политика, която водих. Тя доведе до тези предсрочни избори. Така че няма никакви нито тенденции в обществото, нито фактори и факти в действителността, които да подкрепят идеята, че те могат да достигнат до 121 народни представители. И един последен аргумент. По принцип сме влезли в една въртележка и криза на представителството, политическото и на функционирането на самите партии. Така че ще бъде огромна изненада, ако някоя партия въобще спечели и има възможност да има сама мнозинство. Това е дори коалиция предизборна, ми се струва абсолютно невъзможно в настоящата ситуация. И Възраждане, господин Василев, вчера също така заявиха, че искат първо място на тези избори и дори самостоятелно управление на страната. Няма да влизат в коалиции. Вижте, първо от самочувствието на всяка една партия и заявките на всяка една партия по време на избори си е въпрос на нейна лична риторика и политическа стратегия, което конкретно на случай на Възраждане, може би смятам, че имат известно основание, тъй като голяма част от техните тези, апропо, се припокриваха с широкото разбиране и по отношение на конфликта в Украина, и по отношение на енергийната политика, и по други въпроси, които те имаха така една доста добре позиционирана, пресметната, стратегически адекватна позиция в разрез с статуквото и с така мейнстрим, ако мога да се да използвам тази гадна чуждица, позиция на партиите в Народното събрание. Това ги открои. Аз смятам, че те ще направят така сериозен резултат на тези избори. Но пак там, това е политическа стратегия. Това в никакъв случай не означава, че така. Аз дори смятам, че... Водеща първа политическа сила, виждате? Не. Казвам, че ще направят значителен резултат. Не съм казал това. Бих се съгласил с госпожа Бороджиева, че няма политическа формация, която може да претендира за мнозинство поради може би две причини. Едното е сравнителното отвращение от избирателите, които повече от половината не гласуват. Това не бива да се забравя никога в аритметиката. И пропорционалната избирателна система, която не дава предимство на първата политическа сила, а раздробява гласовете на хората. Такава е конфигурацията на нашата политическа система. И докато тя не се промени, ние ще продължим да виждаме и да гледаме всевъзможни коалиции, които, апропо, при следващото Народно събрание обещава да бъдат още по-цветни. Защото очевидно, ако социологията и се запази такава, каквато е, и ако независимо коя е първа политическа сила, аз не смятам, че това ще продължаваме промяната, най-вероятно пак има социология, тя показва, че ГЕРБ са на първо място. Промяната са някъде зад тях и останали партии по 10%. Разбира се, ако Възраждане направи по-сериозен резултат, това би могло да промени, но като цяло коалициите ще бъдат странни, каквито да са резултатите. И тези странни коалиции ще трябва да се обясняват на избирателите по някакъв начин. Заговорихте за ГЕРБ преди дни. Лидерът на партията Бойко Борисов каза, цитирам, ако махнат Киро и Асен, Продължаваме промяната, стават много приятна партия и може да се коалираме. Госпожа Бороджиева, вие как бихте коментирали тези думи? Поред мен е очевидно, че ако се върви към обичайната практика в политиката да се правят коалиции след изборни за управление, които включват големите, в кавички, да го кажем, поради това, което каза и колегата преди малко, но големите представителства на партии, т.е. по-големите парламентарни групи се обединяват и правят управление, единствената възможност за едно такова обединение е да се дръпнат назад лидерите, заради това, че политическият процес беше превърнат в последните години в персонален процес. Нали, разправия между конкретни личности, за и против конкретни личности. По принцип, модерното развитие и глобализацията, медиите, те подтикват към такава персонификация на политиката, но не бива да забравяме, че в рамките на нашата гражданска политическа култура виреят твърде много и
твърде опасен начин тези персонификации. Ние някак си не си представяме, че нещо друго съществува извън личностите, които сме си нарочили да смятаме, че са една или друга партия. А на практика партиите могат да управляват, могат да представляват хората в парламента само с широка палитра от фигури, която липсва. Ние виждаме големия проблем. Идва една партия или няколко партии, взимат властта и след това започваме да се изненадваме от всяка една от фигурите, които ни се появява и която има отношение към управлението и към властта. Господин Василев, сега можем ли да гледаме на такава коалиция ГЕРБ продължаваме промяната? Това ли означава тези думи или? Вижте, аз много харесвам как си разменя топката ръководството на двете партии и двете заявяват, че биха били приемливи партньори, ако ги няма лидерите. Партия без лидер е... То е нонсенс, то е несъстоятелно. В политиката винаги лидера е важен. Винаги той води, той ръководи. Политиката е лидерска битка. Политиката не е... Тази идея за политиката, че ще има един орган на колективно управление, каквото представлява Народното събрание, който апропо е с най-низкия възможен рейтинг от всички институции. Именно защото колективното управление много често на практика се транслира в абсолютна колективна безотговорност, а политиката е персонална отговорност. Това е естеството и българската политическа система не позволява на лидер да изпъкне именно заради парламентарната форма на управление и заради мажоритарната, заради пропорционалната избирателна система. Така че много ми е симпатична размяната между ГЕРБ и там, между Бойко Борисов и дуото Кирил Петков, Асен Василев. Тя естествено няма никакви шансове да се осъществи, защото нито Бойко Борисов ще си тръгне от ГЕРБ, нито Кирил Петков ще напусне завзетата от него съвсем скоро лидерска позиция, вече на регистрирала се партия. Към една друга заявка за коалиция да погледнем. Да, кажете, госпожо Боричев. Само искам да кажа, че това е така, но в управлението съвсем не е задължително, когато се прави една управленска коалиция, тя да бъде представлявана от лидерите директно във властта. Така че по-скоро аз в това виждам тази размяна на реплики, да подготвят хората, че ще правят общо управление, обаче без самите лидери. И разбира се, това за ГЕРБ е окей. Смисъл, Борисов достатъчно добре показа, че и без да е в парламента и без да е министър-председател, си държи и ръководи партията. Интересно ще бъде какво ще случи с лидерството и партията на Кирил Петков и Асен Василев. Ще могат ли да по този същия начин да ръководят собствената си партия и формация. Още повече, като имаме предвид, че вече се заговори за съществуване на две крила, звена и така нататък, ще бъде много любопитно какво ще се случи в едно следващо управление. И сега техните партньори Демократична България дадоха вчера категорична заявка, че искат да бъдат заедно с Продължаваме промяната. Днес, казват, се очаква обаче решение от страна на Продължаваме промяната. Вие виждате ли предизборна или пък следизборна коалиция между тях? Действително има много сходство в позициите и политиката и на Продължаваме промяната и на Демократична България. Да не говорим, че техният електорат е горе-долу един и същи. Така че... Да, но ето регистрираха се самостоятелно за изборите. Това е въпрос на политическа стратегия на всяка една от партиите. Аз смятах, апропо, ако всеки път, като задаваха въпросите на всички коментатори, дали ще се яват заедно или не, аз винаги съм смятал, че е доста по-адекватно за всяка една от двете формации да се яват отделно. Така и се случи. Защо? Защото различни са причините, но за Демократична България добре да се яви отделно, защото наследството на Продължаваме промяната няма да е толкова добро, опасявам се. И те са една системна стара партия, която може би Продължаваме промяната дърпа основната част от тези градски десни избиратели, които представляват електоралната основа на Демократична България, но те не биват да се впускат, да се впиват в едно явление, като Продължаваме промяната, което не се знае колко устойчиво ще бъде. То може да са много устойчиви, може и да не са. Така че тяхният интерес е ясен, а по отношение на Продължаваме промяната е естествено, те трябва да бележат победи като нова политическа формация, която трябва да завзема все повече място. И естествено, те ако могат да глътнат Демократична България, ще го направят без да се поколебаят, независимо колко са симпатични Христо Иванов и
Асен Василев и Кирил Петков. Госпожо Бороджев. Но от друга страна, за да продължа този ред на мисли, няма как да докажат на хората, че сами са постигнали победата, ако си направят предизборна коалиция. Виждаме колко, каква основна част от тяхната кампания е заявката, колко те са правите, те са истинските, само на тях трябва да се заложи. И те са способни да направят всичко. Никой друг не е способен да го направи. Значи тази основа на посланието в една предизборна кампания просто изключва категорично предизборна коалиция. Освен това, те са с едно самочувствие, че едва ли не те ще вкарат и ще направят значими демократична България. Има го това чувство на превъзходство над другите, че те са модерните, новите, различните. Виждаш ли, досега не случайно тази градска десница не е могла да бъде представена и представлявана, защото просто ги е нямало тях, виждате ли, за да свършат тая работа. Всичкото това нещо трудно може да се понесе по принцип от десния избирател. И още по-малко може да бъде обяснено защо всъщност те са от основателите на Демократична България, след това са се махнали, направили са нова партия. Това в България с прескачането от партия в партия и различните партии също трудно се обяснява. Така че има твърде много обяснения защо не бива да бъдат и отсреща седи само едно, просто според мен вече нелепо желание на Демократична България да прави предизборна коалиция. То звучи действително като така вопъл на едно дете, което си му казал, че няма да стане нещо. И то обаче върви, хванало се за кръка ти, спъва се, пада и ти не можеш да вървиш, но ти обяснява как седи и чака. Не знам какво чакат наистина, защото няма никакви сигнали, че те водят разговори. Или нещо се договарят, или нещо преговарят. Просто седат и казват, ние чакаме. Нали, малко като Годо може би ще дочакат, но ще видим. Да погледнем към лявото пространство и този конфликт, който сега се случва между президента, БСП и служебното правителство. Какво се случва там, господин Василев? Ами, много е комплексно, много е сложно да сложните неща трудно се обясняват в няколко изречения, но доброто обяснение винаги е кратко. Истината е, че има персонален конфликт между Корнелия Нинова и президента, и то от страна на Корнелия Нинова към президента по-скоро. Този персонален конфликт е основа на вече на много действия, които ние наблюдаваме в продължение на много месеци. Едното от които е БСП вече да се крепи по-скоро към формациите на около Кирил Петков. Тя заяви, че има доверие на Кирил Петков. Виждаме, че в служебния кабинет има голяма част от лица, които са по-скоро опозиция на Корнелия Нинова в БСП. Това, апропо, искам да кажа, не е тенденциозна политика на президента спрямо Корнелия Нинова. Това е отбелязване на абсолютния факт, че в БСП не е само Корнелия Нинова. Има и други хора, които са били там преди нея. И понеже това беше една доста по-колективна партия, една партия с доста по-различни мнения в нея, пък сега изглежда по-скоро малко. И има сега една вътрешна опозиция в тази партия. Малко по-единоначалие наблюдаваме там. Тя вътрешната позиция е изключена от органите на управление. Каква опозиция е това? Всичките, които бяха против Корнелия Нинова, не са в бюрото с много, не са в Националния съвет. Много дребни изключения има. И да кажем, че някои получиха назначения. Тези, които получиха назначения, са тези, които подкрепят политиката и вижданията на Корнелия Нинова. Това, за съжаление, ще изиграе лоша шега на партията. Госпожо Бороджева, ще изиграе ли лоша шега? Още един штрих по повод на назначенията и уволненията. Вижте, мисля, че няма как да имаш каквото и да било съмнение относно мотива да бъде назначен един професионалист в неговата сфера. Абсолютно познато име и с авторитет и позиции в дадената сфера, вместо един, който винаги е бил в някакви други сфери, сега колко е имал там авторитет, даже няма да го коментирам, но човек, който дет се казва, не знае от коя страна на колците растат доматите, ти да го сложиш на място и след това да казваш, има политически
чистки и реваншизъм, е просто, действително, не знам, във всеки случай не е политическа позиция, не е политическо действие. И не е, бих казала, лидерска, така, лидерска политика да направиш такова нещо. Толкова по повод на значенията и реваншизма, за който се спори по повод на служебното правителство. Второ, трябва да е ясно, когато се говори, защото имаше много тежки думи казани срещу служебното правителство. Сега ние в нашата катедра сме правили достатъчно анализи на служебните правителства, защото това е интересен институт. В българската политическа система всяко служебно правителство е правило много сериозни, е предприемало много сериозни решения. Да си припомним само едно от тях, борда, в който ни вкара служебно правителство. Не бива да го забравяме. Това е стратегически определи целият ход на развитието и на икономическото развитие, но не само в България. Така че едно служебно правителство по конституция има за задача да управлява по времето, когато няма правителство, и втората му задача е да организира честни избори. Ние се фокусираме само върху честните избори и забравяме, че тези хора все пак трябва да управляват. Тоест няма как да управляваш с хора, които не желаят да управляват с теб. Дори и за два месеца. Много в политиката смени направи това. Има. Служебно правителство. Е последната е на шефа на Булгаргаз. Когато ти правиш много смени, за 6 месеца и почваш с смени, би трябвало да очакваш, че следващите ще направят същото. Защото ти какво казваш с тези смени? Аз не мога да управлявам и да работя с тези хора. И ги махаш. И очакваш и се възмущаваш, когато друг ти казва, аз не мога да управлявам своите хора. Разбирате? Господин Василев, аз абсолютно споделям това и не смятам, че това е въобще интересен въпрос. За съжаление, той задава от всички журналисти. Да. Съвсем естествено е, когато вземеш властта, да сложиш хора, на които имаш доверие. И това няма абсолютно нищо страшно. Благодаря ви. Жалко, че нямаме време да коментираме назначението на Деница Златева в ръководството на Булгаргаз. Това показва, че служебното правителство има сериозно намерение да се справи с именно най-тежкото наследство от Кирил Петков. Това е енергийната политика. И се надяваме там Булгаргаз. Приказките за диверсификация посредством гръцкия интерконектор са абсолютно невъзможни, няма как да се случат поради краткия времеви хоризонт на служебното правителство, но зимата настъпва. Единственото решение, което може да се вземе, е незабавни преговори с Булгаргаз, с Газпром, Булгаргаз да преговаря с Газпром, за да може в България да има надежден, сигурен, предвидим източник на газ. Да напомня, че договора, който Булгаргаз има с Газпром, който все още е валиден, е с формула, която позволява една доста по-добра цена, отколкото чисто пазарните договори, които биха могли всяко едно правителство от тук нататък да сключи, независимо дали става въпрос за втечнен газ или за друг газ от другаде. Цените в момента са много високи. Договорът, който Булгаргаз има с Газпром, има компонент, който сваля цената при пикови борсови цени. Така че това е единственият възможен източник на газ за домакинствата и бизнеса при настъпващата зима. Благодаря ви.